Слава на Господа, брати и сестри! Добре дошли в Божия дом. Аз искам да благодаря на Бога за това, че отвори пътят ни и да дойдем отново тук и с радостни сърца да се покланяме на нашия Господ Исус Христос. Както виждате, имаме нови инструменти, за които сме благодарени на Господа и сме благодарени на всички вас за това, че вие ни подкрепяте, давате в Божия дом, сеете. Те са закупени от нас, благословени от някои хора от църквата, също така от нас. Също така тези, които имат на сърце да дадат пари в касата. Всичко това е закупено благодарение на вас, за което аз лично ви благодаря. Бъдете благословени за всичко това, което правите. Искам да ви споделя това, което така цяла седмица работи в сърцето ми. И това е Словото в Лука 4 глава, 2 стих, където Исус беше отведен в пустинята, за да бъде изпитан. И когато дявола дойде в живота му и му каза: ако си Божий син, накарай тези камъни да станат на хлябове. Дявола се опита да го изкуши, защото след 40 дена в пост той огладня. Библията така казва, че той огладня. Но тогава Исус му отговори нещо, което е много силно. Не само с хляб ще живее човек, но с всяко Божие Слово, което излиза от Божията уста. И аз вярвам, че всички, които сме тук тази вечер, ние сме дошли точно за това, да слушаме думите на Бога, да слушаме това, което Той казва, за да може тези думи да се превърнат в храна, които ние да изядем. Вижте, много е силно, когато говорим за думи, които излизат от Божията уста. Това не са просто думи, които ние трябва да ги запомним и да ги говорим. Да, това е важно, но дявола не се страхува от хора, които просто знаят Словото и го говорят. Той се страхува от хора, които живеят Словото. Именно тогава идва победата в живота ти, когато ти започваш да живееш това Слово. Ти първо трябва да го вземеш, да го изядеш като храна и след това да я приложиш на практика. Както храната е в теб и тя се преработва и ти изличаш всички необходими неща от нея и свойства, по същият начин Словото на Бога, когато го четеш и то работи в тебе, тогава то започва ти да изличаш от него всички тези добри неща, които са записани там. И Божието Слово не е за подценяване. Той понякога идва за изобличение, за наставление. И когато ти усетиш тази сила, която идва в теб, и когато дяволът идва към теб и се опита да те пребори, ти заставаш срещу него. Именно със Словото на Бога, където пише в Лука 10:19: ето давам ви власт да настъпвате над змии, над скорпии. И аз вярвам, че тази власт е върху всеки един от нас. Когато ти си огорчен, когато ти си обезсърчен, Словото на Господа идва към тебе в Псалом 23, който казва: Господ е пастир мой. Разбирате ли? Когато ти живееш това Слово, тогава Той има силата да промени живота ти. Не само когато Словото ти го знаеш, но ти не го прилагаш в практика. Тогава то няма силата. Тогава ставаш като един кимвал, който дрънка. И всички знаем, че просто една хубава мелодия излиза от тебе. Но когато ти започваш да говориш и да го прилагаш това Слово в действие, казвам ви, тази мелодия започва да завладява сърцето ти и да те променя отвътре навън. Нека отдадем славата на Господа. Нека се заповяда хвалението и да се приготвим тази вечер. Нека се изправим и да направим една кратка молитва, след което да започне нашето служение. Ебири додоро, шибири додоро, ебири шантараси. Шира бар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 arарарarарarарарарarарарarарарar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 
живота ни. О, да, ние сме немощни. О, да, ние сме безсилни, Господи, без Твоя дух и без Твоята воля. Затова те моля, Святи Душе, ела на това място и постави Исус център на нашето хваление. Постави Исус като център на живота ни. Център, в който ние да се движим. Център, който ние да обикаляме. Център, от който ние да приемаме.
Аз те моля, святи души, благослови всеки един, който е на това място. И аз те моля, вземи пълен контрол над умовете ни, над сърцата ни, над душите ни. Помогни ни тази вечер този глас на хваление, който ние ще издигнем, да бъде единствено и само за издигането на нашия Господ Исус Христос в името и кръвта. Господи, вземи пълен контрол над хвалението ни, вземи пълен контрол над проповедника на Словото тази вечер, вземи пълен контрол над умовете ни тази вечер и помогни ни да канализираме всичко това, което има в нас, Господи, и да го направим една истинска жертва, от която Ти тази вечер да помиришеш благоухание, Господи. Нека Твоята ръка, Твоята сила и Твоето присъствие да бъде върху нас. Аз те моля за пълно потапяне в духа тази вечер, Господи. Аз те моля, заливай ни с Твоята сила, обличай ни в Твоята сила, за да може да противостояваме и смъмрам всяка една демонична сила, която ще се опита тази вечер, да смущава събранието ни. Смъмрам я в името на кръвта на Исус. Ебири шантара си. И те моля, Господи, нека тази тръба на благословение да бъде насочена към Църква Христос за всеки и всеки един да бъде различен, да излезне различен. И аз те моля, Господи, буди ни, Господи, буди ни в Твоя път, буди ни, Господи Исусе, в пътя, който Ти си начертал за нас. И нека, Господи, в края на пътя, делото да свършим, вярата да опазим и за нас да се чака венеца на живота. Слава да бъде на Твоето име, Исус. Амен! Може ли заедно да се изправим и просто да издигнем гласовете си, да издигнем сърцата си към небето, да издигнем високо ръцете си към нашия небесен Баща? Готов ли си да пееш заедно с нас и да се потопиш в присъствието на Святия Дух? Просто извиквай, искай тази вода, искай този водопад от небето, директ, който излиза от небето. Кажи: не ме подминавай, Святи Дух, искам Те, жадувам за Теб. Чуй тези думи. Ако Ти не си до мен, ако Ти не си с мен, не мога да ходя, не мога да ходя. Ако Ти не си с мен, ако Ти не си до мен, не мога да ходя, не мога да ходя. Ако Ти не си с мен, ако Ти не си до мен, не мога да ходя, не мога да ходя. Ако Ти не си с мен, ако Ти не си до мен, не мога да ходя, не мога да ходя. Декорирай и кажи го. Ако Ти не си с мен, ако Ти не си до мен, не мога да ходя,
мога да ходя. О, ако ти не си с мен, ако ти не си до мен, не мога да ходя, не мога да ходя. Ако ти не си до мен, ако ти не си с мен, не мога да ходя, не мога да ходя. Ако ти не си с мен, ако ти не си до мен, не мога да ходя, не мога да ходя. Ако ти не си с мен, кажи го, ако ти не си до мен, не мога да ходя, не мога да ходя. Ако ти не си с мен, ако ти не си до мен, не мога да ходя, не мога да ходя. Айде още по-силно. Ако ти не си до мен, ако ти не си с мен, не мога да ходя, не мога да ходя. Ако ти не си с мен, ако ти не си до мен, не мога да ходя, не мога. Мога да ходя, Ако ти Исус, ако ти не си с мен, ако ти не си до мен, не мога да ходя, не мога да ходя. Ако ти не си до мен, ако ти не си с мен, не мога да ходя. Наистина, Тате, мога да ходя. искаме ние всяка наша стъпка да бъде с теб, за да може, ходейки, знам, че няма да потъна, ходейки, няма да се спъна, ако ти си с мен, ако ти си с мен, ако ти не си до мен, не мога да ходя, не мога да ходя. Ако ти не си с мен, ако ти не си до мен, не мога да ходя, не мога да ходя. О, рабасере бабасонто ло, шере басонто. Хайде, църкво, да издигнем глас на небесен език и да извикваме. О, рабабаба сентелей, велик, велик, велик си ти. О, величествен си ти. Няма никой като теб, Исус. Няма никой като теб, Исус, най-велик. О, ти си. Готови ли сме да извикваме? Величествен Бог, толкова Толкова
величествен Бог, толкова величествен Бог, Тъй си с мен, Халелуя! Халелуя! Е моето сърце. Дигнем ръце към небето да пеем Алелуя! Алелуя! Всичко е за Теб, Исус! Алелуя! Свят е Бог, Тем Алелуя! Е моето сърце. Свят е Свят е, и няма никой като Теб. Шерабасонто Лord. Алелуя! Всички заедно с ръцете. Исус! Готови сме! И още малко слъкопляскаме сърце. Това е за Теб, Исус! Хайде всички заедно да пеем! Hey, Когато извикваш Емануил, извикваш, че Бог е с теб навсякъде, където си и през каквото преминаваш. Бог е с теб. Емануил.
и ще пеем кой като теб, Исус. И да му кажем заедно, кой като теб, кой като теб, кой като теб, Исусе. Кой като теб, Да, кой като теб, кой като теб, Исусе. Кой като теб, кой като теб, кой като теб, Исусе. Кой като теб, кой като теб, кой като теб, няма никой. кой като теб. Ти ме обичаш, както никой друг на земята тук. Кажи го! Ти ме обичаш, както никой друг на земята тук. Наистина, Боже, Ти ме обичаш, както никой друг на земята. Ти ме обичаш, Ти ме обичаш, както никой друг на земята тук. Алелуя! О, алелуя! Той е този, който те възлюбил, той е този, който плати цена за теб и той толкова много те обича и затова може да му пееш и да му кажеш, че няма никой като теб. Хайде да го пеем заедно, кой е като теб, кой е като теб, кой е като теб, Исусе. Кой е като теб, няма никой, Кой като теб, и си същия, кой като вчера днес си завинаги. Кой като теб, кой като теб, кой като теб, кой като теб, Исусе. Кой като теб, кой като теб, и кой като теб, Исусе. Ти ме обичаш, както никой на земята. Ти ме обичаш, кажи го, както никой на земята. Ти ме обичаш, както никой друг на земята. Ти ме обичаш, както никой друг на земята. Кой е като теб, кой като теб, кой е като теб, кой като теб, няма никой. Кой е като теб, кой е като теб, кой като теб,
Кой е като теб? Няма никой. Кой е като теб? Исус. Кой е като теб? Исус. Издигаме името Исус. Издигаме името на Исус. Тороа в амен дева въздас. Готови сме да му пеем тази песен. Най-барусинан. Исус, свято Сина, името Исус, името Исус, издигаме, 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 името на това свято място. Името Исус на всичко. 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 Името ти свято, името ти мощно, то ни целява, възстановява. Името ти свято, името ти мощно, то ни целява, възстановява.
всички заедно да пеем алилуя. Всички заедно да пеем алилуя. Всички заедно да пеем алилуя. Свят си, свят си, свят си, свят си, свят си, о, свят си. Всички заедно да пеем алилуя. Всички заедно да пеем алилуя. Всички заедно. Свят си, свят си, свят си. Всички заедно да пеем алилуя. Всички заедно. Свят си, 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 свят си. Достойно е агнето да приеме слава, почи, сила и величие. Свят си, свят си, свят си, свят си, свят си, свят си, свят си. Свят си. Колко хора искат повече от Него. Нека да издигнат ръце и да кажат: искам повече от Теб, Исус. Искам повече от Теб, Исус. Затова му пей: свят си, свят си, свят си, свят си, свят си, свят си. Свят си, свят си, свят си, свят си, свят си. Знаете ли, когато хвалим Господа, небето се отваря? Отваряйки се небето, просто знаете ли, горе на небето какво е? Някой знае ли какво е горе на небето? Радост, веселие, сила. И колко важно това веселие да слезне тук. Ако си съгласен с мен, просто дай силно ръкопляскане на Исус. И те насърчавам за твоето даване, защото Словото на Бога казва: който сее щедро, щедро ще и пожуне. С това, че насърчавам те, както Каин и Авел. Авел даваше най-доброто, така и просто бръкни добре вътре в сърцето си и в джоба си и дай най-доброто на Исус. След малко ще мине дискуса и това, което си решил в сърцето си, просто дай го за Господа. И Той е този, който ще даде седмократно в живота ти. Ако си съгласен с мен, просто дай слава на Исус. Исус, Исус, ще хваля те. Боже, добър си, Твоята милост е вечна. Боже, добър си, Твоята милост е вечна, е вечна. Боже, добър си, Твоята милост е вечна. Боже, добър си, Твоята милост е вечна. Хора от всички народи, от всички народи света. Алилуя, ти хвалим те, ти си добър. И хвалим те, алилуя, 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 и хвалим те, защото ти си добър, ти си добър, и си добър. Алилуя,
Боже, добър си, Твоята милост е вечна. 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 И хора от всички народи света, и без поколения хвалим Те. Алилуя, алилуя, ни хвалим Те, и си добър. Ни хвалим Те, ни хвалим Те, и си добър, и си добър, и си добър. Толкова, толкова, толкова добър, добър. Айде, църкво! Толкова. И си добър, винаги, винаги. И си добър, и си добър, винаги. И си добър, винаги, винаги. О, ти си добър, винаги. О, хей! Хей! Аз знам, че в хвалението крепости падат, и сега извиквам всяка крепост да падне в името на Исус. Готово ли си да декларираш, църкво? Когато хвалим Бог, крепости падат. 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 Когато хвалим Бог, декларирай, декларирай. Когато хвалим Бог, крепости падат. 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 Хей! Готов ли си да декларираш, че ти си победител чрез жертвата на кръста, и Той те оправомощил и ти каза, ти си победител? Ако си съгласен с мен, просто помахай ръка и пей му. Сатана е победен, пък носете ми. Сатана е победен, пък носете ми. Сатана е победен, Сатана е победен, пък носете ми. Сатана е победен, пък носете ми. Сатана е победен, пък носете ми. Сатана е победен. виквай! Сатана е победен, пък носете ми. Сатана е победен, пък носете ми. Сатана е победен, пък носете ми. Сатана е победен. Ни хвалим Те! Алилуя! Ни хвалим Те! И си добър! Ни хвалим Те! Алилуя! Ти
хвалим Те. Алелуя, алелуя. Ни хвалим Те, защото Ти си добър. Ако Бог е бил добър към теб, просто извикай Алелуя! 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 Амен! Преди да седиш, просто поздрави брата, който от теб и сестрата и му кажи, че ти си на най-доброто време, на най-доброто място, в най-добрия ресторант. Църква Христос за всеки. Господа ви благослови. Алелуя! Алелуя, Исус. Алелуя. Заповядай, дякон Таско. Ти си. Алелуя. Здравейте. Бог да ви благослови. Надявам се, че сте добре. Нека всеки шум да спре. Игрите отвънка, ако можете ги укротите. Алелуя. Добре, искам да започна със следния начин. Дявол не идва пред тебе и да те завържи с най-здравите вериги и да те заповяда какво да правиш. Не. Той идва с едно парченце от цялата верига и той идва с предложение към тебе. Да бъдеш партньор с него в твоето умиране. И когато ти се съгласиш, ти започваш сам да изграждаш този сенджир около себе си. Той не идва на сила да те принуди да правиш нещата, които правиш. Той не дойде на сила да ме принуди преди години да продавам наркотици. Той не ме принуди на сила да употребявам наркотици. Това беше моето решение. Но това беше неговото предложение. Алелуя. Как можеш да ловиш този синджир около себе си? Да, дадахме пример с наркотиците. С това, което бях аз. Но ти може би си започнал да изграждаш друг синджир около себе си. Примерно с някакъв бунтарски дух. Примерно проблеми в семейството. Примерно алкохол, цигари, няма значение какво е. Знаете ли? Това, което ще ви говоря днес, аз през цялата седмица подготвях едно друго слово, което бях озаглавил: решенията, които взимаме, определят нашето бъдеще. Но трябва да се покоряваме на Бог. В последния момент нещата се промениха и искам да споделя едно слово, което споделих миналата година, което беше ключът към промяната в мен. И се надявам, че днес това, което ще споделя, ще насърчи и теб и ще тръгнеш с една крачка напред. Амин? Халелуя! Знаете ли, другия сенджир, който се изгражда в църквите, е взаимоотношения между лидери, взаимоотношения между хора в църквата.
Обиколили сме доста църкви тук в Германия, докато пастора беше тук. И във всяка църква, където да отидем, един и същ проблем. Недоволство към лидерството, проблеми в самото лидерство, хора в църквата не се харесват един друг. И като ви казвам това, се сетих за една случка, която ме беше разказал пастор преди години. И тя е последния начин. Една сестра отишва при пастора и започна: пастора, тази сестра така, тази сестра така, тази сестра така. Напълнила му главата и му казала накрая: просто не знам как ще бъдем и двете в рая. И пастора седнал и само казал: сестра, не се притеснявай, ти няма да бъдеш в рая. Няма толкова какво да му мислиш. Схванахте ли това, което ви казах? Алелуя. И знаете ли, много християни са с разбити взаимоотношения. Много. И не само в църквата, но и в семействата си. За жалост, от егото си не могат да се смирят и достигат до разбиване на църкви. Знам един случай преди, може би, половин година. Наскоро тук в един град една църква се раздели, защото един е искал да има повече власт, пък другия не му дал, някакви такива неща. Или в семейството не могат да се смирят и достигат до разбиване на семейства. Знаете ли, че аз прочетах в една книга: най-жестоките разводи са били между мъж и жена в делата. Това са били най-жестоките дела между семейства. И всичко това е от егото на хората. Защото не можеш да се смириш. Винаги трябва да става на твоето. Винаги. Където да си, в църквата, в къщи, на улицата. Но Словото какво ни учи? В Библията пише така: миротворците ще се наречат Божии чада. Тези, които умеят да творят мир и се смиряват. И най-голямата омраза можеш да видиш между хора, които са били едно време най-близки. Между такива хора е най-голяма омразата. Дори има доста случаи, в които мъжът в семейството не може да се смири с това, което се случва, отива и гърми жена си и дотаме. В Турция, по новините, почти всяка вечер, когато примерно преглеждам турските новини в телефона си, на първо място мъж уби жена си, мъж уби приятелката си. Алелуя. Но знаете ли, ние в църквата не отиваме да ги гърмим. Ние ги убиваме с думи. Ние се убиваме с думи. И отваряме толкова големи рани, които се изисква примерно доста години, за да заздравеят тези рани. Да, ние се прощаваме, ние се обичаме, но там някъде има още голяма отворена дупка, която ти не можеш да излекуваш. Това може да го направи само Исус. И знаеш ли кога може да го направи само Исус? Когато признаеш, че имаш проблем. Когато признаеш и кажеш: Боже, аз имам проблем, аз не мога да се смирявам. Винаги се случва нещо, в което аз избухвам и съм до там. Не умея да си искам прошка от срещния човек. Това е най-голямата рана, която не можеш да заздравиш ти.
Нали има една светска поговорка и казва: времето лекува. Времето лекува, обаче времето лекува само дадени рани, не всички. Всички рани може да ги излекува само Исус. Никой друг. Ние всички сме били наранени. Или сме наранени. Било от някой брат, от някой сестра, от някой казана дума. Опитваме се да се държим по някой път в църквата, се че нищо не се е случило, но прибираш се вкъщи и усещаш там вътре в сърцето си онази рана как кърви. И знаеш ли, когато аз съм обиден на брат Митко, примерно, но той не знае, че аз съм обиден, аз наранявам себе си, аз не наранявам него. Аз живея в този затвор, не той. И има ли начин да излезем от този затвор? Има, разбира се. Няма невъзможни неща за Бог. Лекарството против всички тези неща е смирението. Смирението и да бъдеш честен не само с Бог, но и с себе си. Има неща, които дори не можеш да признаеш на себе си, а колко повече на твоята половинка вкъщи. Има дори неща, които, примерно, моята половинка вижда в мене, но аз не мога да ги видя. И когато се прибирам вкъщи, жена ми каже: слушай, така, аз къде е работа, не ме занимава с глупости, човек се ляга, примерно. Не можем да ги приемем. Трудно ни е да ги приемем, защото вече ние сме се наумили, че сме нещо. Ние сме се наумили, че сме някъде там, където не сме. И всичко това е нашето его. Това е нашето его, което ние започваме да се вържим с синджири. Спокойно, аз ви изкарах една снимка, която Бог освобождава този човек. Не исках да ви изкарам другата, да не ви вкарам в депресия. Халелуя! Знаете ли, трябва да се въоръжим срещу обидите, които ще ни сполетят, тъй като нашата реакция ще предопредели нашето бъдеще. В момента, в който аз реша, аз бях пред развод с моята съпруга преди години. Но там вече Бог се намеси и спаси бракът ми. Но ако и тя беше на моят ум, защото аз постоянно казвах: взимай си чантата и отивай по майка си при баща си, въпреки че аз живея в тях. В смисъл, тук става това нещо, не в България. И примерно, ако тя беше: окей, няма проблем, взимам си това и се тръгвам, и тя се тръгва, и какво до там. Моето его, аз не мога да се смира, и аз имам вече мнение за тебе си, аз съм мъжа в къщата и ще става това, което аз казвам. Как една жена ще ме командва? Бе? Тя си гледа работата. Ако и тя беше на моето мнение, тогава вече тя ще да се тръгне. И какво се случва тогава? Ще страдат децата ни. Затова, когато сме ядосани, когато сме обидени, когато сме наранени, никога не взимай решение, което определя бъдещето ти. Защото после ти ще страдаш. Ние ще страдаме. Знаете ли колко пъти ми идвало в акъла да се върна в света и да продължавам с наркотиците? Било поради разпри в семейството, било поради разпри в църквата. И дявола идва и дава предложение: ето и това малкото, и това малкото.
И ако ти го приемеш, ти започваш да изграждаш и това цялото и ставаш кован, ти ставаш затворник на дявола. И ако бях се съгласил да направя всичко това нещо, което дявола идваше в моето и ми казваше, може би днеска нямаш да съм тук да ви ги говоря тези неща. Но знаете ли, винаги изпитаното слово има най-голяма сила. И аз виждам лицата ви, Бог ви докосва в името на Исус. Наистина ще се радвам това слово да го приемете. Алелуя. Тези, които падат в разпри, най-различни, няма значение, било в църквата, в семейството си, с приятелите си, навсякъде, ти падаш в капана на тяло. Които стават негови роби и вършат неговата воля. Нали знаем, че ако Бог не е в теб, някой друг е в теб. Никога човешкият дух не остава празен. Никога. Ако нямаш духа на Бог, значи имаш духа на някой друг. И тогава вече правиш това, което Той ти казва. Но знаете ли какво е още по-тъжното? Че тези хора не осъзнават, че са вързани. Буквално те не осъзнават, че са в плен. Как примерно преди години в България е имало турско робство, за едните е било робство, а за други е само било присъствие на турците. Защото едните сте осъзнали, че са в робство, а на другите им е било все тая и само си казват, ама той има турци, ама няма робство. По същия начин е в църквата. Има хора, които осъзнават, че са вързани от някакви неща, но има хора, които са вързани и изобщо не осъзнават, че са вързани от доста неща. Но като блудния син, те трябва да осъзнаят грешката си. Но блудният син, кога осъзна грешката си? Като имаш още милионите в джоба ли? Не, като прахоса абсолютно всичко. Има и хора, които обикалят църкви, и църкви, и църкви, и църкви, и накрая се казват: чак сега ли трябваше да осъзная моята грешка? Чак сега ли трябваше да осъзная, че съм в плен, че съм вързан? Знаете ли, тези хора са извор на горчивина. Притчи 10:11. Халелуя. Някой отвори ли го? Вас е отвори ли го, брат ми? Може ли за малко? Устата на праведния са извор на живота. Праведният човек винаги говори живот. Той винаги ще ти говори добри неща. Мъдрият човек. А устата на нечестивите покриват насилие. И знаете ли какво? Тези хора винаги си търсят други хора в тяхното състояние. Наранените винаги търсят други наранени, за да си ближат раните. И двама наранени, като се съберат и които са наранени от пастора, какво става? Те не си говорят за сериала вчера.
те да си говореха за сега. Те си лижат раните, бе, хора. Те започват да си говорят това, което те са наранени. И започват, този ми харесва, онзи не ми харесва, този такъв, онзи такъв. Уау. И си търсят хора, които да са на тяхното мнение, за да може да защитават това, което те говорят. Никога не ставам добър приятел с хора, които не са на моето мнение. Винаги си търся хора, които ще ме отнесат на моя къл. Никога не обичам различните от мене. Искам хора, които ще ме защитават. Когато отида при дякон Васко в тях, искам човек с мен, който ще бъде до мене от царе. И когато аз кажа нещо, и той да ме защити, да каже, да, така е. И ние да оборим дякон Васко. И той да каже ми, хубаво, въпреки че няма вина, и тогава ми, хубаво, добре, виновен съм, айде, извинявам се, нали? Това са наранените хора. И тези хора не нараняват само себе си, но тези хора разбиват абсолютно всичко, което се изправи срещу тях. Блудният син взима богатството от баща си и какво направи? Изяде го, изпи го и като остане без пари, о, баща ми има още пари, чай ще се върна. Но знаеш какво? Ако не си склонен да приемеш дори най-малката корекция, не минаваш теста. И с години ще си останеш там в дупката и никой няма да измъкне. Тоест, няма да позволиш на никой да те измъкне. Не, че никой няма да измъкне. Ти няма да позволиш той да те измъкне. Когато не си склонен да приемеш дори най-малката корекция в живота си. И знаете ли кой е теста? Теста е духът на отхвърляне. Духът на отхвърляне. Знаете ли какво е духът на отхвърляне? Виж ги, те всички се събраха там в ония брат на гости, мен не ме поканиха. Пастора влезе в църквата, поздрави всичките, само мен не поздрави. Хубаво е тази сестра сега, можеш да се обади на другата сестра, да се види, на мен що не ми се обади? Това е духът на отхвърляне. Знаете ли какво? Ще ви дам един малък пример от моя живот за корекцията. Пътувахме с пастора, мисля, че към Дизел беше, в някаква служба бяха напоканили. И когато сме ние заедно с него, много сме искрени един към друг. И това беше преди нашето ръкополагане. И той каза, Тасе, нали знаеш, че те обичам? Към да, пастора, аз те обичам. Но има неща, които искам да ти кажа. Слушам, аз знаех какво ще ми каже. Има неща, които трябва да поправиш в характера си. И преди той да ми ги каже, аз му споделих всичко това нещо. И аз му казах, да, приемам, защото аз сам се моля за това нещо. И не след дълго време Бог ми даде тази профеция, която ви говоря. Защото аз самия страдах от всички тези неща. Знаете, не знам дали знаете, т.е. ще ви кажа как е. Когато бях в света и продавах наркотици, аз бях изградил мое царство с брат ми и с братовчеди. И винаги искахме да става на нашето. И
правихме най-различни глупости, като побои и тем подобни. Няма да влизам в подробности. И оттам вече аз бях изградил един друг характер. И когато влязах в църквата, този характер не съвпадаше на църквата. Трябваше този характер да бъде променен. И подновяването на моя характер се изискваше доста време и доста труд. Много болки. Много болки. Защото трябваше да обичаш, да си искаш прошка от хора, с които дори ти не си виновен. Да прегръщаш хора, които знаеш, че тези хора те мразят. Това е причупване. Това е изграждане на нов характер. Това е Христовия характер. Халелуя. И такъв вид хора често си правят изводи от неточна информация. Това точно, което преди малко казах. Съберат се хора наранени, започват да обсъждат и започват да си говорят и вече там се получава развален телефон. И когато седнеш да разговаряш с човека, с който си бил наранен, ти му разказваш съвсем различни неща, той ти говори съвсем различни неща и става наистина развален телефон. И причиняват болка на други хора. Знаете ли, във всички тези години нито един път моята съпруга, когато се прибираме вкъщи, имаме разговори, нито един път тя не ме е защитила в това, в което аз си говоря. Нито един път. Винаги тя ме изобличава. Защото ако тя се съгласи с това, с което аз си говоря, тогава и двамата падаме в дупката. Затова един винаги трябва да стои трезвен. Никога и двамата не трябва да се съгласяват за едно също нещо. Прибирам се вкъщи и не ми харесва пастора. Пастора така ме погледне, пастора така направи. Никога не ме подкрепява. Никога. Напротив, тя ме изобличава, дори ма боли, когато тя го прави. Но след време, ето, идваш тук, проповядваш за нещата, които са ти помогнали. Колко ти да те боли. Знаете ли, гордостта прикрива истинското състояние на сърцето. Сърцето ти става затлъстяло с гордост. Знаеш, дори ти в момента в сърцето си можеш да имаш нещо към някой човек, дори ти сам да не го знаеш. Защо не го знаеш? Защото не си изпитвал сърцето си. Когато подготвях тази проповед миналата година и работех и в Амазон, раздавам пакети, докато раздавам пакети си мисля това, си мисля, но обаче докато подготвям стихови, точки, това бе някъде в ума ми изпъква едно име. Едно име. И си викам, бе, какво става сега с този човек? Както и да е, затварям го. И след няколко дена пак по същия начин, обаче този път по-силно. И си викам, бе, нали, изпитвам сърцето си и си казвам, бе, нали, Боже, нямам нищо към този човек. Обаче, когато навлязах малко по-надълбоко в сърцето си, тогава открих, че съм бил ядосан от този човек. Поради някакви причини. И му звъннах и си поисках прошка от него. И знаете ли какво се случи? Когато си поисках прошка от него, любовта към този човек се върна в сърцето ми. Но двойно. Бях готов да направя всичко към този човек. А преди това дори даже не си говорихме. Поради някакви причини. Знаете ли, Бог в повечето случаи те изобличава чрез съвестта ти. Той ти говори в съвестта. Но когато ти пренебрегваш съвестта,
И когато тя прегори и тя умре, тогава за теб връща назад няма. Ти ще бъдеш непоправим човек. Защото дори и Бог не може да те вкара в пътя. Вау! Гордостта ти пречи да видиш истината. Тя заслепява очите ти. Ако човек смята, че всичко при него е наред, не би искал да се променя, гордостта закоравява сърцето ти и замъглява очите на твоят ум. Тя възпира промяната на сърцето ти, което е покаянието. И ти никога не можеш да бъдеш свободен. 2 Тимотей 24. Господният служител не трябва да се препира, а да е благ с всички. Да е добър учител и да е толерантен. Той трябва тактично да наставлява онези, които му се противопоставят, с надеждата, че Бог може да им даде възможност да се покаят, за да познаят напълно истината и да дойдат на себе си, да се освободят от капана, в който дяволът ги е държал и ги е карал да изпълняват волята му. Знаете ли, духът на отхвърляне най-често се партнира с духът на депресия. Не знам дали сте го преживявали това нещо. Прибираш се в къщи и си мислиш, че си отхвърлен от всички. И влизаш в депресия. И започваш да правиш глупости, отваряш си телефона, започваш да пишеш глупости, после за които съжаляваш. Гордостта е най-големия враг на човека, на човечеството. Гордостта. Днес Люцифер се нарича дявол именно поради гордостта, която иде в сърцето му. И много хора днес в църквата аз ги наричам духовни инвалиди. Защо духовни инвалиди? Защото не можеш да изпълниш Божията воля, за която си бил призван. Това е гордостта. Да бъдеш духовен инвалид. Ние в света днеска виждаме тия знаменитости личности, които са толкова горделиви. Ох, Боже! И гордостта те кара да помниш и да забелязваш само лошите неща. Има хора, които ще ти кажат преди 15 години какво се е случило, къде се е случило, в колко че се е случило. А Словото казва, че Бог не прощава и забравя абсолютно всичко. Забравя всичко лошо. И те кара да забравиш добрите моменти, които си преживял с този човек. Виждате ли колко много вреди тази гордост?
се връзваш с тия вириги, с тия синджири. И ти става толкова тежко. Дори може да излезеш от дадена църква, да влезеш в друга, но пак да не бъдеш свободен да служиш. Не можеш да служиш със свобода. Поради тия вериги, защото те тежат. Аз се сещам, имахме една българска овчарка и брат ми беше изземал верига. Аз се измарях повече от кучето, защото трябваше да държа веригата. Защото тя тежи. Докато го разхождам. И само от една верига. А когато навържиш няколко, Бог иска да ни освободи от всички тези неща. Бог иска да бъдеш свободен. Това слово, което ви говоря в момента, преди една година беше за мене. И това слово промени живота ми. Защото преди говорех когато не трябва, правех действия когато не трябва и наранявах хора. Бях направо кон с капаци. Знаете ли какво? Ние сме едно семейство, не е така? И Бог казва така: ако едно семейство е разделено против себе си, то не може да устои. Ако едно семейство в къщи нямат разбирателство, ако дякон вас, кояното в къщи постоянно се карат и нямат разбирателство и са постоянно в различни мнения, то тогава стават вече две царства. Едно женско, едно мъжко в къщи. Жената прави каквото си иска и мъжа прави каквото си иска. И тогава само Бог стои и само гледа сили кога ще се провалят. Бог иска семейството му там, където има единство, Бог заповядва благословение, казва Словото. Амин. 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 Алелуя. Там, където има единство, Бог заповядва благословение до века и живот. Затова знаете ли какво? Ако имаме проблем с гордостта, ако имаме проблем с тези неща, които споделих, няма да ги изборявам пак. Ти не нараняваш себе си. Ти не нараняваш никой друг, освен себе си. И ти живееш вързан във всички тези неща. И Бог иска да те освободи. Но освобождаването, знаете ли как става? Не като ти изтече присъдата. А като признаеш пред Бог да му кажеш: Исусе, имам проблем. И аз с този проблем не мога да се справя. Моля те, вземи контрол над живота ми. Аз се смирявам и обещавам да правя това, което ти ми кажеш да правя. И тогава ще се случи и това нещо. Кой го махна? Бог да благослови момчета от Заря. После ще се оправим с вас. Да, вие снимката я знаете. Човекът, който бе освободен. Той не може да ги разкъса сам. Кръста го направи.
кръста може да те освободи абсолютно от всяко нещо, което ти пречи. Нека да затворим очи, да наведем глави и нека да се помолим. Няма да изкарам напред да си признаеш греха, не. Точно там, където си седнал. И наистина, ако имаш този проблем, сподели го с Исус. И Той е тук, за да даде изцеление в сърцето ти. За да те освободи от този капан. За да развърже, за да разчупи всички вериги, които са те вързали до сега. О, халелуя, Отче! Благодаря ти за Твоето прекрасно Слово, Господи, което ни дава живота. Призовавам Твоята сила точно сега в името на Исус. Моля те, Господи, развържи всеки затворник, който е бил вързан с тези вериги. Разчупвам всяка една верига в името на Исус. Всяка една верига в името на Исус да бъде разчупена. И да дойде свобода в името на Исус. Отче, ние ти благодарим за това, че ти толкова много не обичаш и пожертва животът си на кръста за мен, за всеки един от нас. Ти го направи, за да може ние да живеем изобилен живот, да бъдем свободни. Халелуя! Отдаваме ти цялата слава, Господи. Моля те, Святи Душа. Моля те за свобода на това място. Моля те за нови сърца, Господи. Моля те всяко едно сърце закоравяло. Ако сега Исус е до теб, какво би поискал да го попиташ?
Аз бих го попитал: как се справям? Справям ли се добре? Какво ми липсва? Правиш нещо за Бог, прави го с любов, не се оплаквай. Бог ти е говорил сега в сърцето нещо и ти знаеш, че трябва да си поискаш прошка от някой. Насърчавам те, като се прибереш в къщи и го направи. Било с писмо, било по месенджер, WhatsApp или да му звъннеш. Развържи веригите около тебе. Остани свободен, такъв какъвто е създал Исус. Исус те е създал да живееш в Неговата любов. Той те е създал чист. Той те е създал свободен. И твоето място не е в килията, вързан. Твоето място е там горе да светиш. Не си причинявай това. Да бъдеш обиден, да бъдеш наскърбен. Не си заслужава. Толкова много изпускаш от живота. Не си заслужава да останеш обиден на някой. Не си заслужава тази гордост да я вкараш в църквата. Освободи се от всичко това нещо и бъди свободен в името на Исус. О, халелуя, за да може един ден да бъдеш одобрен пред царя. Гордостта може да те вкара в пъкъла. Затова не си заслужава. Не си заслужава да бъдеш горделив. Разчупвам всяка на гордост в името на Исус. В името на Исус.
Свобода на това място в името на Исус. Разчупвам всяка една окова в името на Исус. Халелуя! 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 Бъди свободен, бъди свободна в името на Исус. Mesinom jido, mesinom toro, evazav toav, akana ginabav, mesinom toro, mesinom toro, tapashe, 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 pashal today. Tu dame, duijene. Da pashe, pashau tute. Tu dame, duijene. Da pashe, pashau tute. Tu dame, duijene. Da pashe, pashau tute. Tu dame, duijene. Samo ek mangav, fuyate te pera. Moviłote si kabav, aj si voptoro. Samo ek mangav, tujate te pera. Moviłote si kabav, aj si voptoro. Aj si voptoro. Tapashe, pashau tute. Tu dame, duijene. Tapashe, pashau tute. Tu dame, duijene. Ajde crkvu da paše, pila vas. Da paše. Това, което ти правиш. Благодарим ти, Господи, любовта. Аз се моля, Господи, тази вечер. Това слово, което ти изпрати, Господи. Ако има хора между нас в това ниво или в това състояние, моля се, Господи, Татко Небесен, да ги докоснеш и да ги освободиш в името на Исус. Сега се моля, Господи, Твоето Слово да работи във всяко едно сърце и да стане живот вътре в нас. В името на Исус Христос те благодарим, Господи. Моля се, Господи, през тази нова седмица, която, Господи, ни предстои утре, аз се моля да бъде благословена за всички мои брати и сестри. И аз се моля, Господи, Татко Небесен, нека Твоите благословения, Господи, да се изявят в живота Ти. Аз се моля, Господи, Татко Небесен, о, Твоята благодат, Господи, Твоята благодат, Твоята милост, Господи, да се издиват пред новата седмица върху живота Ти, Господи, върху семействата ни, върху домовете ни, Господи. И се моля, Господи, Татко Небесен, нека да изживеем това Слово, Господи, през цялата седмица, Господи, Татко Небесен. Нека да сложим практика това Слово, което сме чули, Господи. И нека, Господи, Татко Небесен, Твоята благодат да бъде в живота Ти.
И сега се моля, Господи, за нуждите на моите брати и сестри. Тази вечер, ако имат нужди, аз ти им сдам нуждите, Господи. Аз се моля тази вечер да благословиш, Господи, всеки един мой брат и сестра. И всяка нужда, Господи, Татко, която те имат, в името на Исус Христос, тази вечер да бъде разрешена в мощното име на Исус. О, шарабаканта се! Ние се молим църквата на живия Бог тази вечер всеки проблем да бъде разрешен. Ако някой има нужда тази вечер от изцеление, да бъде изцелен. Тази вечер, ако някой има нужда от освобождение, да бъде освободен. Тази вечер, ако някой има нужда от материални благословения, финансово благословение, да бъде стократно благословен. О, шерабака! Моля се в името на Исус. Всяка нужда и грижа на моите брати и сестри да бъде снабдена, да бъде разрешена от богатството на нашия Господ Исус Христос, който е от дясно на Бога Отца, който стои от дясната страна и който се моли за нас, който ходатайства за нас. В името на Исус Христос благославям всеки един и нека всеки един да каже изповедта. За всичко имаме сила. Чрез този, който ни подкрепва, отдай славата на Господа. Алелуя.